от най-хубавите християнски празници – Рождество Христово. Рождество Христово е един много специален празник. Но какво ли значи за нас? Поредният повод за веселба, причина да поднесем подарък или пълна трапеза с вкусни ястия? Замисляме ли се за това скромно събитие, което слага началото на цяла една нова епоха? На този важен ден светът се докосва до Божията любов. Бог изпраща своя син да се роди на тази земя плът. Чрез този концерт ще покажем пътя към тази любов. Приятно гледане! Здравей! Какво виждам? Не сме се виждали отдавна. Как си? Здравей, добре съм. Какво става? Вече не се обаждаш. Не излизаш с нас. Не ти ли хареса вече нашата компания? Ами, не. Ако имаш някакъв проблем, кажи. Това са приятелите, ще ти помогнем. Не, всичко е наред. Изглеждаш различно. Сменил си стилово обличение, прическата. Изглеждаш. Бих казал, добре. Благодаря ти. Стана си по-чтива. Виж какво, зарежи това. В събота ще правим голям купон. И ти си поканява. Заповядай. Ти знаеш нашите купони. И все пак са празници. Като казах празници, честита Коледа. Аз бих те поздравила с честито Рождество Христово. Ти май искаш да ме затапиш. Честито Рождество или честита Коледа няма никакво значение. Важното е, че има почивни дни. Не, всъщност има разлика и то голяма. Добре, нека чуя каква е разлика. Коледа е славянски езически празник. И Коледа всъщност е митологично същество, което олицетворява едно от 4-те деца на Слънцето. Както ти сам можеш да прочетеш това в интернет. И също така на този празник се извършват обреди с песни и танци, познати като коледуване. Да, всъщност и аз бях малък как коледача. Но какво общо има това с дядо Коледа? Ще ти обясня. През 4 век е живял епископ на име Никола. Той е давал своето богатство на бедните и е подарявал подаръци на децата. И така във времето неговото име започва да се сърва с белобрат старец, който живее на Северния полюс и разнася подаръци. Това е доста логика всъщност. Така е. Аз избрах да празнувам Рождество Христово, раждането на Божият син на земята. Ти знаеш какво? Да празнуваш раждането на Божия син на земята? Да, точно така. На този празник ние празнуваме раждането на Божият син Исус Христос на тази земя. Това, което се чува за тези начин, момиче, не проблявай живота си тия глупости. Ти си млада. Ти не става някоя религиозна фанатичка или някаква сектантка? Не съм религиозна фанатичка, нито сектантка. Аз знам какъв беше старият ми живот. Но нека ти разкажа благодарение на кого имам нов живот. Така има доста повече смисъл всъщност. Това има доста повече логика. И ми стана много интересно благодарение на кого всъщност се станала тая промяна. Имало едно бебе, което хората са чакали векове наред да се появи. То било момче, натоварено с мисия непосилна за никой човек. Велики мъже, наречени пророци, предсказали неговото идване. Когато една нощ това се случило. Цяла земя е в тишина.
Идват дни, казва Господ, когато ще въздигна на Давид праведен отрасъл, който като цар ще царува, ще благоденства и ще върши правосъдие и правда по земята. В неговите дни Юда ще бъде спасен и Израел ще обитава в безопасност, а името, с което ще се нарече Господ, е наша правда. А ти, Витлеем Ефратов, макар и да си малък сред юдовите родове, от теб ще излезе за мен един, който ще бъде владетел в Израел, чийто произход е от началото до вечността. Затова сам Господ ще ви даде знамение. Ето девица ще зачне и ще роди син и ще го нарече Емануил, което значи Бог с нас. Ще се научи да отхвърля злото и избира доброто. Защото ни се роди дете, син ни се даде и управлението ще бъде на рамото му и името му ще бъде чудесен съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира. Тия мъже. Това бяха пророците, за които ти говоря. Бог през всичките тези векове е потвърждавал своето слово, докато не го е изпълнил. Тази история е доста интересна. Може да продължиш. Един ангел на име Гавраил се явил на девица на име Мария. Той й казал: здравей, благодатна, Господ е с теб, благословена си ти между жените. Ангел се явил на Мария, тя не се е оплашила. Да, оплашила се, но ангелът продължил: не се бой, Мария, защото си придобила Божието благоволение. И ето ще заченеш и ще родиш син, ще го наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече Син на Всевишния. Чакай, но ти каза, че тя е девица. Как ще зачени? Тя попитала същото. Ангелът ти отговорил: ето, Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. И така тя забременяла. А когато дошло времето да се роди сина ти, тя и съпругът ти Йосиф отишли в родния му град Витлеем, защото имало задължително преброяване на целия народ. Но когато пристигнали там, гостилниците били вече пълни и те нямали къде да отседнат. Какво са правили тогава? Къде са останали? Бог не ги оставил. Детето се родило в ясли извън града и само няколко животни били свидетели на неговото раждане. Но водени от пророчество, мъдреци и овчари го открили, поклонили се и принесли скъпоценни дарове. Така се е родил Исус, Месията, който спаси света. Бог изпрати своя син, Емануил дойде за нас. Ангелите носят вест, цар велик роди се днес. Слава Богу, висини, Спаси
даваше за тях сърцето си и знаеше, че това дете не е обикновено, но то беше дошло, за да промени сърцата на хората по цялата земя. Мария, знаеш ли, че това дете ще ходи по водата и че то ще спаси света, ще промени сърцата? Знаеш ли, че това дете ще те своята сила свята, то ще те освободи. Мария, знаеш ли, че това дете ще изцели слепците и че то с ръката си ще укроти вълните? Знаеш ли, че това дете е било сред ангели и целувайки лицето му, ти целуваш Божия Син. Мария, знаеш ли, че Той е Бог, на всичко сътворено и че Той ще бъде цар на цялата вселена? Знаеш ли, че това дете е самия Божи Син и че Той ще се пожертва, за да ни спаси? Една много красива история, но на мен повече ми прилича просто на една приказка.
почивам на рождествен концерт. Ако искаш, ела с мен и ще видиш още много хора като мен, които смятат, че тази красива приказка е реална. Всъщност, има малко време. Какво да правиш? Ще дойде. Какво за тебе значи Рождество Христово? Камбан извън, елхи, обряди и с тежкия товар на страшния си грях отново да търсиш предходната суета на сладия. Какво за тебе значи Рождество Христово? Какъв е смисълът от празничния ден? Ако в Христа не си роден отново, ако не си покаян и не си спасен. За мен бе Рождество прославения ден, когато сърцето ми небесен лъч изгря, когато ме изпълни чувство непознато и нова песен моята душа запя. Желаеш ли за теб да бъде Рождество? Едно место за младенеца приготви и от сърце на празничното тържество запей с ангелския хор и ти. Торжествен
че днес е този святък, който родено е дете, ще се издигне цар, Спасител днес родене, за всички хора по света. Родено е дете, ще се издигне цар, Спасител днес родене, за всички хора по света. С очакване отидох на самотното место. Там ви кажете каква си, цето му освети ма. А майка му Мария беше с него. Мислеше за чудесата, които случваха се в нощта, която родено е дете, ще се издигне цар, Спасител днес родене, за всички хора по света. Родено е, ще се издигне цар, Спасител днес родене, за всички хора по света. Няма там палата царя, няма злато кадиве, но името му прогласяват ангели, които пеят. Родено е дете, ще се издигне цар, Спасител днес родене, за всички хора по света. Родено е, ще се издигне цар, Спасител днес родене, за всички хора по света. Исус Христос се роди, Царя на Вселената, обявена тази година. Честито Рождество Христово! Можем ли да се зарадваме за това, че Той се е родил? Сега ще изпеем една бърза песен и всички можем да го прославим. Халелуя! Идваме отново на Довитве,
брати и сестри, и вие приятели, които сте тук, може би за първи път. Аз знам, че днес е един чудесен ден. Настъпващата седмица е една чудесна седмица. Света се поздравява с думите Весела Коледа. Но какво весело има, питат много хора днес. Като навсякъде ние наблюдаваме едно нещо. Свидетели сме на войни, свидетели сме на голям тероризъм в целия свят, свидетели сме на престъпност, свидетели сме и на голяма наркомания, да включая това обхваща и нашата страна. Можем ли наистина да казваме Весела Коледа? Когато Исус се роди преди 2000 години, не беше по-различно. Тогава също имаше тероризъм. Тогава също имаше престъпност. Ангелът в денят на Рождество се яви и ние четем в Лука 2 глава, 11 стих, където той казва: днес ви се роди в Давидовият град Спасител, който е Христос, Господ. Ако ние днес повярваме в тези думи, приятели, животът ви ще придобие една друга посока. Самият ви живот ще бъде променен, защото идва ново нещо във вас. Христос се ражда вътре във вас, така както Той се роди в нас. Идването на Исус Христос донесе нещо ново на земята. Идването на Исус Христос донесе благословение на всички тези, които го приемат за свой Спасител. Исаия казва в 9 глава, 1 стих, нещо, което ние наблюдаваме преди идването на Христа. Бяха едни трудни моменти за страната Израел и за целия свят. Но Исаия пророкува, че когато дойде този, който ще се роди в лицето на Исус Христос, на измъчената земя няма да има повече мрак, както в предишните времена. Този мрак се разкъса. Този мрак изчезна, защото се появи Исус Христос и Той запълни всяка дупка. Той запълни всяка празнота. Той запълни живота на всеки един, който дойде при Него и го прие за свой Спасител. В 6 и 7 стих същия този пророк Исаия продължава: защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението ще бъде на раменете му, и името му ще бъде чудесен съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира. Управлението му и мирът непрестанно ще се увеличават върху престола на Давид и в неговото царство, за да го утвърди той и укрепи чрез правосъдие и чрез праведност от сега и до века. Слава на Бога, скъпи приятели и брати и сестри! Когато пророк Исаия изговори това обещание, то прозвуча като един гръм от ясно небе. Когато се срещат два облака, ние знаем, когато те се сблъскат, какво става? Просто става един силен гръм, една голяма светкавица. Пророкът видя Божия съд, който идваше над израелския народ. Този народ за пореден път се беше отвърнал от Господа и сега трябваше да плаща за своите грехове. Пророк Исаия видя обаче, че тези облаци на хоризонта се разпръскат и от небето засиява една ярка светлина, която започва да огрява цялата земя. Защо? Защо става всичко това? Защото казва самият Исаия, 9 глава, 6 стих, защото ви се роди син, ви се даде. Роди ви се дете и син ви се даде. Това той изговори пророчески думи 800 години преди да се случи това на земята.
И слава на Бога, че това се случи. И днес ние имаме един чудесен Спасител в лицето на Исус Христос. И ние можем да се радваме, че този Спасител продължава да живее за нас. И ние можем да го следваме и да имаме и вечен живот, обещан ни от Него. Ние знаем кого има в предвид Исаия, когато той говори тези думи, защото ви се роди син, дете ви се роди, син ви се даде. Той имаше предвид точно това, детето Исус. Когато Исаия оповести Божия син, той оповести два големи факта, които желая да спомена тази сутрин между вас. На първо място той искаше да каже, дете ви се роди. На второ място той искаше отново да подчертае, и син ви се даде. И той го нарече чудесен Исус, роден на света като човек и даден на нас хората като Божий син. Защо дойде този Христос, за който ние след няколко дена ще честваме Неговото рождество и ще се радваме да пеем тези чудесни химни за Него, тази свята нощ, в която Той дойде на земята и се роди за нас човеците. Защо? На първо място Христос дойде като Спасител на света. Исаия казва, че този Исус Господ дойде като Спасител на света. Ето, сега в яслата във Витлеем лежи всемогъщият Господар на света в лицето на едно малко бебе. И Библията казва, апостол Павел се обръща в посланието към Филипяните, 2 глава, 7 стих, и той казва, но се отказа от всичко, като прие образ на слуга и стана подобен на човеците. Като казва, че се отказва от равенството си с Бога, това не означава някакво неразбирателство между баща и син. Единият не се конкурира по власт и сила с другия. Това означава, че Христос е също толкова божествен, както е божествен и самият Отец. С това Новия Завет е изпълнение на откровението за Месия, което беше предсказано още в Стария Завет. Исус се роди като дете на света и втори път е синът, който ни се даде като Спасител на този свят. Приятелю, Христос се роди и за теб. И ако ти тази сутрин си дошъл на това място, Христос иска да ти каже, аз дойдох и за тебе. И Словото продължава и казва, аз дойдох, за да ти дам живот, и то живот в изобилие. Ако ти искаш да имаш този живот, тази сутрин приеми Исус за свой Спасител. Господ днеска чука на много врати и казва, аз се родих и дойдох на тази земя. Аз искам да притежавам и тебе. Аз искам и ти да бъдеш мой син и моя дъщеря. Предай живота си на Исуса. Това е Божието Слово и това е Неговият апел, който Той продължава да апелира към човечеството. Знаете ли, ако всеки един от нас, ако всеки един българин приеме Исус Христос за свой Спасител, какво би се случило в тази страна? Ще се случи най-важното. Няма да има кражби, няма да има лъжи, няма да има измама, няма да има проституция, няма да има наркомания, няма да ги има тези убийства, които стават всеки ден. Защото тогава Христос ще се настани в твоя живот и Той ще бъде твой Спасител и Той ще контролира твоето бъдеще и Той ще контролира твоя живот и ти ще виждаш нещо много, много различно от това, което може би си сега. Защо дойде Христос? Христос дойде, за да бъде служител на хората. И същият апостол Павел в посланието към Филипяните, 2 глава, 7 стих казва, Той стана слуга между нас. Това означава, че Той се отказа от божествените си права и стана наш служител. Исус доброволно реши да даде своя живот за нас. С това Той не се отрича от своят божествен произход, но Той слезе от царството на славата и дойде на земята, освен за да ни спаси като роденото дете и синът, който ни се даде, Той дойде с цялата пълнота на божеството, казва Божието Слово. Библията казва също, че Той стана беден заради нас.
второто послание към Коринтяните, 8 глава, 9 стих. Той споделя нашия глад и жажда, нашите страдания, нашата болка. И с това той отново доказа, че беше наистина човек. След това се казва в Божието Слово, че той беше разпнат в немощ. Тук не става въпрос за някаква немощ или слабост, която идва в хората, които умират. Става въпрос за слабост, която Исус доброволно понесе, за да умре за нашите грехове. Със същата тази немощ той дойде като бебе във Витлеемската ясла и казва Исаия, дете не се роди. Неговото зачатие не беше по един естествен начин, то стана по свръхестествен начин. И аз ще кажа, блажени са тези, които са повярвали и не се присмиват на това, което се случи с нашия Спасител, че Той дойде по един свръхестествен начин и това стана всичко чрез Святия Дух, който канализира и направи този път за Неговото идване на тази земя. Исаия, същия този пророк, 800 години преди това каза, ето девица ще зачне и ще роди син и ще го нарече Емануил. Емануил. Това велико име значи Бог с нас. Скъпи приятели, днес ние имаме нужда от този Емануил. Днес цялото човечество се нуждае от Исус. Емануил, Господ с нас. Ако Господ не е с нас, напразна е нашата вяра. Ако Господ не е с нас, напразно ние Му служим. Ако Господ не е с нас, просто ние няма да бъдем това, което сме сега. Но слава на Бога, че Господ се роди и Той даде това име Емануил, което Той подпечата и ние можем да кажем слава на Тебе, Господи, за това, че Ти живееш днес с нас и Ти ни помагаш през всичките дни на нашия живот. Син ни се даде, пророкува Исаия в своето слово. Понеже Исус е Божий син, само Той можа да понесе нашите грехове на кръста. И Бог го възкреси от мъртвите, за да отвори пред нас вратите за вечността. Само Исус можеше да понесе тези грехове, които ние направихме. И Той направи точно това. Застана на грубото дърво, увисна заради нас и Той каза, свърши се. Той взема всичко и с това Той показа своята божественост. Слава да бъде на Господа. И на последно място, Христос дойде, за да ни освободи от страха. По този въпрос можем да Му се доверим напълно. Някога в рождествената нощ, когато овчарите пасяха във Витлеемските полета своите стада, ангелът се показа от небето и каза на овчарите, не се страхувайте. Лука 2 глава 10 стих. Не се страхувайте. Ние можем да се разтоварим при Исус, както псалмиста казва в Псалом 118, 6 стих. Господ е откъм мене, няма да се обоя. Какво може да ми стори човек? И днес този глас на ангела и на самият Господ идва към тебе, приятелю. Не се страхувай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Слава на Бога, че Бог продължава да бъде с нас. Исус продължава да се грижи за своите. Исус продължава нашите имена да са записани, както в книгата на вечния живот, така и на Неговата длан. И аз питам, каква е тази длан Христова, че нашите имена могат да бъдат записани на тази длан, но това е факт. Исус записа имената ни и сега ние няма от какво да се страхуваме. Каквото и да става, Бог е с нас и Той върви с нас. Ето това е рождественото послание, приятели, което тази сутрин идва към вас. И вие можете да приемете това, което Бог дава на онези, които го обичат. Не бой се, защото аз съм с тебе. И сега, когато завършвам това слово, аз вярвам, че Христос, може би тази сутрин, в това събрание, иска да се роди и в други сърца, и в други животи, които не го познават. Ако ти си готов тази сутрин да кажеш, Господи, разчупвам моята гордост, Господи, разчупвам всичко, смирено заставам пред Тебе, искам прошка за всичко и аз те моля, Ти да се родиш в моя живот. Направи го тази сутрин. Господ очаква.
Ето за това е този рожден ден, който ние ще честваме на 25-ти. Ние ще се съберем, за да можем да му пеем. И искам да ви кажа нещо много важно, което е в тези трудни и усилни времена, приятели, държавници, правителства, държави, всички се нуждаят от Господа Исуса. Човек не може да се справи с природните бедствия. Погледнете това, което беше преди 20 дни в България, тези наводнения, по-преди това лятото, какви големи наводнения, може да се справи с водата, не, може да се справи с огъня, не, може да се справи с всичко това, което идва, не може. Но, приятели, знаете, че Господ държи контрол в своята ръка. И Господ казва, аз отварям ръката си и вие живеете, затварям и вие умирате. Сега Господ е отворил ръката си за теб и за мен и ние можем да живеем, ние можем да дишаме, ние можем да ходим. И Господ иска да ти подари точно този живот, който Той го подари на нас. Животът ни без Христа може би ще бъде нещо страшно. Но слава на Бога, че аз приех Исус за мой Спасител. И този Христос промени живота ми. И Той ме направи ново създание в Христа Исуса. Старото премина, Той е вече всичко отзади ми. Сега аз вече съм нов човек в Христа Исуса. Той може да направи същото и с тебе. И сега в тази моя молитва, която ще отправим към Господа, просто кажи: Господи Исусе, аз искам да Те приема в моя живот. Господи, направи ме по-различен от това, което съм сега. И ако Ти му дадеш място, Господ ще дойде и ще работи с теб. Той ще работи с твоя дом, с твоето семейство. Той ще дойде и ще направи просто промяна в тебе. Той ще обреже езикът ти. Ако твоят език говори непристойни, неприлични думи, неща, които не са добри, ако твоите очи виждат постоянно неприличните картини, Той може да промени всичко в живота ти. Ако твоят живот просто е обърнат с главата надолу, както казват хората, Той ще направи така, че животът ти да стане нормален и ти да бъдеш един благословен човек. Аз искам в тази зала да има благословени хора. Може да издигнете ръцете си и да кажете: Господи, благодарим Ти за това, че Ти се роди за нас. И вярващи, и невярващи, нека издигнем ръцете си пред Господа и да кажем: Господи, ние Ти благодарим за това, че Ти се роди за нас. За това, че Ти дойде в плът и сега Ти живееш отдясно при Бога Отца и Ти ходатайства за нас, за нашите грехове, за нашите проблеми, за нашите нужди, за нашите болести и за всичко, което ние носим пред Тебе. Господи, управи стъпките ни, управи живота ни. Ние искаме тук на земята да имаме един благословен живот в Христа Исуса. И аз вярвам, че Господ това ще направи. Ако Твоите сълзи са постоянно на Твоите очи, Господ се роди за това да изтрия сълзите ти. Господ се роди да ти прости всичко. Господ се роди за да отговаря на твоите молитви. Искай, Той казва, и каквото и да поискаш в Мое име, вярвай и ще ти бъде. Тази сутрин поискай от Господа, Господ да промени твоя живот. И когато Той направи това, това ще го видят околните. Това ще го види твоето семейство. Това ще го види твоята съпруга, твоите деца, твоята майка, твоят баща. Защото ти вече си ново създание в Христа Исуса. Старото премина, всичко стана ново. Амин. Слава на Господа. Аз ще ви помоля. Ето сега, преди другото, което ще гледаме, просто да вдигнем ръцете си пред Господа и да Му благодарим за това, че Той се роди за нас. За това, че Той дойде на земята за нас. За това, че Той стана човек заради нас. Той знае каква е твоята болка, Той знае какво е твоето състояние, Той знае всичко за теб и за мен. И тази сутрин Той казва: аз дойдох, за да ви дам живот, и то живот в изобилие. Господи, благодарим Ти, че тази сутрин тук, в град Несебър, ние можем да говорим за Теб. Ние можем да дадем благата вест за Твоето рождество. Господи, тази сутрин ние Ти благодарим
за всичко това, което Ти си направил за нас. Благодарим Ти за това, че Ти се роди и дойде в плът. Благодарим Ти за това, че ние сме Те познали. И аз Те моля тази сутрин и тези, които не Те познават, и те да Те познаят, Господи. Моля Те, Исусе, Ти да направиш обрат в живота на много човеци тук в град Несебър. Господи, Ти да промениш и да разчупваш гордост, да разчупваш проклятие, неща, с които човеците са вързани, окултизъм. Всичко това ние заставаме против и връзваме тези неща и казваме: Сатана, в името на Исус, Ти нямаш власт на този град. На този град владее Исус. И ние издигаме името на Господа Исуса. И ние искаме Неговата слава и Неговото помазание да бъде върху град Несебър. Боже, благослови всеки жител, всеки дом, всеки един. И ние се радваме за това, че Ти си роди и дойде на тази земя. Благослови ни, Господи, и остани с нас. Амин. Амин. Бог да благослови всички. Амин. Какво мислиш за празника след всичко, което видя? Всъщност разбрах доста неща, които не съм знаел до сега. Разбрах, че на този празник празнуваме раждането на Исус Христос. И че Бог е изпратил своя син да спаси този свят и да спаси хората. Нали Бог толкова много обича този свят? Да, точно така. Защо тогава има толкова страдания? Защо има толкова болести? Защо има толкова много немощ по света и хората умират и се случват тези ужасни неща? Нали Бог е любов? Защо допуска за това? Надявам се на всички тези въпроси да намериш отговор, след като видиш още нещо, което искам да ти покажа. В началото Бог създаде небесата и всички прекрасни създания, които обитаваха там. Ангелите, архангелите, херовимите, серафимите. Бог не спря да твори и Той създаде земята. Тя беше пуста, неустроена и в тъмнина. И Бог каза: да бъде светлина. Винаги, когато думите му проехтяваха към земята, те създаваха това, което не съществуваше. Така Творецът Бог създаде небето над земята, сушата и моретата, тревите, цветята и всички растения. Бог създаде слънцето, за да владее деня, и луната и звездите, за да владеят нощта.
Бог сътвори морските същества, птиците, които летят в небето, животните според видовете им, и всички живееха в пълна хармония и мир. Когато Създателят видя, че всичко това беше добро, той пожела да сътвори някой по свой образ и подобие, с когото да общува. И Бог създаде човека от земната пръст, вдъхна в ноздрите му жизнено дихание и той стана жива душа. И видя Господ, че човекът беше сам и каза: не е добре да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. Господ Бог заведе при човека всяко живо същество, за да види как ще ги нарече и за да избере човекът подходящ за себе си помощник. И с каквото име той ги назовеше, това им остана. Но помощник, подходящ за него, не се намери. Тогава Бог даде на човека дълбок сън и той заспа. Все едно от ребрата му и изпълни мястото му с плът, а от реброто му
А човекът, като я видя, каза: тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото беше взета от мен. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и те ще бъдат една плът. А и двамата, човекът и жена му, бяха голи и не се срамуваха. Ето така Бог създаде хората по своя образ и подобие. Мъж и жена ги създаде. Мъжът нарече Адам, а той нарече жена си Ева. Бог ги благослови и каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и обладайте, владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. Ето вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. А на всички земни зверове и на всички въздушни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има живот, давам всяка зелена трева за храна. И Господ Бог насади градина на изток, в Едем, където направи да произраства от земята всяко дърво, което е красиво на глед и добро за храна, както и дървото на живота сред градината, а също и дървото за познаване на доброто и злото. Взе човека и го засели там, за да я обработва и пази. Тогава Господ Бог им заповяда: от всяко дърво в градината свободно да ядеш, но от дървото за познаване доброто и злото да не ядеш от него, защото в деня, когато ядеш от него, непременно ще умреш. Когато Бог видя всичко, което сътвори, ето, беше твърде добро. Така бяха завършени небето и земята, които в 6 дни Бог създаде. А седмият ден Бог благослови и освети, защото в седмия ден се почина от всичко, което беше сътворил. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог беше създал. Подучена от Сатана, врагът на Бога, тя се приближи към жената и хитро я попита: истина ли каза Бог да не ядете от всяко дърво в градината? А жената й отговори: от плода на градинските дървета можем да ядем, но от плода на дървото, което е всред градината, Бог каза да не ядете от него, нито да се допрете до него, за да не умрете. Змията отново й каза: никак няма да умрете, но Бог знае, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото. Ева, усъмнена в предупреждението на своя Създател, пристъпи към дървото, чийто плод Бог бе им забранил да докосват дори. Огледа плодовете с любопитство и водена от желанието си да бъде като Бога,
тя откъсна един от плодовете и отхапа. Даде и на мъжа си, тъй той яде с нея. Тогава се отвориха очите и на двамата, и те осъзнаха, че бяха голи. Съшиха смокинови листа и си направиха препаски. Нощта се спусна. Вечерният ветрец нежно повяваше, когато чуха гласа на Господ, който ходеше из градината. Оплашени, Адам и Ева се скриха от лицето на Бог между градинските дървета. А той ги викаше и търсеше. Къде сте? Къде сте? Чух гласа ти в градината и се оплаших, каза Адам, защото съм гол. Затова се скрих. Кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от плода на дървото, от което ти заповядах да не ядеш? Жената, която си ми дал за помощник, тя ми даде от плода и ядох. Какво си направила? Змията ме подмами и ядох, отговори жената. Тогава Господ Бог каза на змията: понеже си направила това, проклета да си между всички животни. А ти, Ева, с болки ще раждаш децата си и на мъжа ти ще бъде подчинено всяко твое желание и той ще те владее. Адам, понеже не се покори на думите ми, но послуша с жена си, то проклета да бъде земята заради тебе. С кръв ще се прехранваш от нея през всичките дни на живота си. С пот на лицето си ще ядеш хляб и понеже си пръст, в пръста ще се върнеш. Господ Бог направи кожени дрехи на Адам и Ева и като ги облече, той каза: ето, човекът стана като един от нас, да познава доброто и злото. И сега, за да не посегне да вземе от дървото на живота, да яде и да живее вечно, той трябва да напусне Едемската градина. Така Бог изгони хората и постави на изток от градината херовимите и огнения меч, за да пазят пътя към дървото на живота. Тогава безумният каза в сърцето си: няма Бог. Поквариха се всички и вършиха гнусни беззакония. Няма кой да прави добро. Бог надникна от небето, за да види има ли някой разумен, който да търси Бога. Всеки един от тях се извърна. Всички заедно се развъртиха. Няма кой да прави добро. Няма ни един. И Божият гняв се откри от небето срещу всяко безбожие и неправда на хората, които потискат истината чрез неправда. Творението ясно говореше за Създателя и Неговата божественост и сила, но вместо да се поклонят пред Него и да му благодарят, те отхвърлиха Господаря на живота и предадоха себе си на този,
който пороби душите им, принца на мрака.
Бог обичаше човека. Създателят приел човешки образ и дошъл на земята, за да плати за човешкия грях със собствената си кръв. И ето, истинската светлина, която осветява всеки човек, идваше на света. Той беше в света и светът чрез него стана, но светът не го позна. При своите си дойде, но своите му не го приеха. Той дойде, за да ни спаси. Затова името му бе Исус, Спасител. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено на нас хората, чрез което трябва да се спасим от греха, чиято заплата е смърт, а Божия дар е вечен живот за всеки, който го приеме. Той наистина понесе печалта и със скърбите ни се натовари, а ние го счетохме за наказан, поразен от Бога и унижен. Но той беше наранен поради нашите престъпления, бит беше поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докарващо нашият мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце. Отбихме се, всеки в своя собствен път. И Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Той беше мъчен, но смири себе си и не отвори устата си, както агне водено на клане, и както овца, която не издава глас през стригачите си, така той не отвори устата си. Спасителят Христос бе разпънат на дървеният кръст. И когато Сатана мислеше, че има пълна победа, Исус възкръсна от смъртта. Неговата жертва отвори път към вечния Бог. Исус е жив и днес. И това е една истинска история. Ако ти го приемеш и повярваш в неговите думи, той ще промени живота ти и ще спаси душата ти от властта на тъмнината и ада. Бог те обича и те чака, но решението е твое.
сега не съм разбирал този празник, но сега наистина осъзнавам, че на този празник празнуваме раждането на Исус Христос. И се чувствам странно, изпитвам една особена радост. Благодаря ти. Благодаря ти за всичко, което ми показва. Да, така е. Нека да се радваме, че Спасител днес се роди на земята. Исус дойде на тази земя, на всички да дари живот. Роди се днес Спасителя и тази нощ роди се Бог. Исус дойде на тази земя, на всички да дари живот. Роди се днес Спасителя и в тази нощ роди се Бог. Исус дойде на тази земя, на всички да дари живот. Роди се днес Спасителя и в тази нощ роди се Бог. Исус дойде на тази земя, на всички да дари живот. Роди се днес Спасителя и в тази нощ роди се Бог. Исус дойде на тази земя, на всички да дари живот. Роди се днес Спасителя и в тази нощ роди се Бог. Исус дойде на тази земя, на всички да дари живот. На всички да дари живот. На всички да дари живот. Сърцата си нека отдадем на това дете, родено във Витлеем. Тържествено към мамите сваля,
да пълнят с радост и възторг. Днес е Рождество, празник най-велик, на този ден Исус се роди. Днес е Рождество, празник най-велик, на този ден Исус се роди. Исус се роди. Днес е Рождество, празник е на всички. На този ден Исус се роди. Във всеки дом надежда нека се сърцата си нека отдаде на твой дете, родено в Вифлеем. Днес е Рождество, днес е Рождество, на този ден Исус се роди. Днес е Рождество, днес е Рождество, на този ден Исус се роди. Сърцата си нека отдаде на твой дете, родено в Вифлеем. Днес е Рождество, днес е Рождество, на този ден Исус се роди. Днес е Рождество, днес е Рождество, на този ден Исус се роди. Честито Рождество Христово! Това нашата рождествена програма завърши. Приятен ден на всички!